Въпросите на тема с какво се храним зачестиха. Любимият ми въпрос е: и вие като не ядете месо и млечни продукти, какво ядете? В този епизод ще покажем няколко от любимите ни веган храни. Няма да се впускам в рецепти, защото всеки може да си ги намери, а просто ще покажем някои неща, с които се храним и за които трябва да си призная, че аз нямам особен принос. В този ден започваме с веган мекици. Как се правят, нямам идея. А, може ли да го отвориш? Закуската обикновено я правим около 2 часа след ставането, тъй като лятото започваме работа много рано, докато е по-хладно. Обикновено се будим към 6:30 и тогава въобще не сме гладни, но след 2-3 часа работа изгладняваме зверски и се отдаваме на заслужена почивка. Всъщност, да сме напълно честни, само аз ставам в 6:30, Надя спи до 8, но се грижи за това да имаме прекрасна закуска към 9. Закуската е последвана от кафе и около час четене. Преди обедната горещина се опитваме да довършим каквото можем. Аз обикновено се заемам с ремонтни дейности, майсторене и почистване на мястото, докато Надя е или в градината, или прави нейните прекрасни натурални сапуни. Често ни питате дали може да си закупите от тези сапуни и сме много благодарни за този интерес. За сега производството е в малки количества, и нашите клиенти са единствено нашите близки приятели. Но има много голяма вероятност в бъдеще да развием този семейен бизнес. Това е компостът, който събрахме откакто сме тук. Всякакви животинки вече живеят тук, хранят се и подпомагат процеса на обогатяване на биологичният материал. Този куп е с размери 1,5 метра на метър на метър височина. Пълен е с остатъци от храната ни, неща от градината, които са неизползваеми, трева от косене, неща, които съм събрал от мястото при почистване,
избягваме клечки. По-дебели клечки и клони, като тези, случайно попаднали, ги избягваме. Не е проблем да присъстват в компоста, но няма да се компостират в следващите 2 години. Направи ми впечатление, че компостът сляга с времето. Гледаме да ги редуваме нещата, да има по-зелена и по-така мокра продукция, като динени кори, круши, ябълки, сливи, остатъци от домати и краставици, с по-сух материал, като укосената трева. След време това нещо трябва да се разбърка с една вила. Вероятно ще направя още един куб тук, който да служи за прехвърляне от едното място на другото. Но пак повтарям, че за сега не отварям темата в дълбочина, защото тепърва се образовам на тази тема за компоста. Но това, което мога да кажа със сигурност, е, че това не е буклук, това е много ценен биологичен материал, който ще обогатява нашата почва в лехите. Така че ако мога на този етап да си позволя да дам съвет, то е събирайте тези остатъци, защото те ще се превърнат след година-две в един много ценен материал, който ще подхранва вашата храна. Другото нещо, което ми се струва всъщност даже абсурдно, е такъв вид в кавички отпадък да се изхвърли в кофата за общ буклук. След това, това нещо трябва да се извози, да се изхвърли някъде, или да се зарови, или да се изгори. Не знам точно какво правят с отпадъка. Така че да се използват допълнително ресурси, за да се справим с това нещо, ми се струва нелепо. Затова сега ще задълбая в тази тема и много се надявам да вдъхновя повече хора да не изхвърлят този ценен материал, а да го използват. Ежедневно консумираме ядково мляко, което в повечето случаи е направено от Надя, но понякога си го купуваме. По мои наблюдения, тя накисва ядките през нощта, нещо се случва с тях
и на сутринта ги разджурква в блендера. Добави малко сол и го прецежда. Така направената в случая бадемова напитка е много вкусна и полезна и може да се съхранява в хладилник до 2 дни. Друго наше любимо ястие е веган тераторът. Млякото отново е ядково. Ако си мислите, че веган тераторът не се получава добре, грешите. Лично аз направих експеримент сред около 30 българи от различни възрасти и никой от участниците в експеримента не разпозна, че нашият тератор не е от кисело мляко.
След като престои достатъчно време във формите, сапунът е готов за рязане. Тъй като тези сапуни са изработени по студена процедура, се изисква определено време за зреене, преди да може да бъдат използвани. Още в самото начало на юли градината даде индикации, че можем да разчитаме на нея. Към края на юли вече се изхранвахме почти изцяло от нашата градинка. Това лято вали изключително рядко. Обожаваме когато вали, защото единствено тогава се прибираме в кемпера без огризения на съвестта. Дъждовното време обаче не спира Надя да направи още една партида сапун.